Този поздрав е от Ицо Тигара за най-добрия му приятел Атанас Димитров от Бремен, Германия. Да си жив и здрав, брат ми! Все така успял в живота. За Атанас Димитров, най-големия човек от Бремен, Германия. Там си прави името, душманите само гледат, нищо не могат да вземат. Всяка майка Атанас Димитров не ражда, той е вълк единак и Симан Будбари фамилия. Капа Барав Тувен, Валигар ми, на Атанас и Камбера пак им върви, върви Германия. Той е човека, канадикен тут права Атанасе, те фамилия са, ето шманел му даре. Атанас Димитров най-големия, онай бароанди Германия. Атанас зам достигна всичко, има приятел къща палат и най-мощните фенове. Валигар ми, на Атанас и Камбера пак им върви. Ицо Тигара, пенела шунен душман, наш типера